Да. И ако ме позволите, искам да ви споделя за още един случай. Въпросник Калин Владов, който вече се сезира прокуратурата отделно, т.е. аз съм препратил него сигнал до мен, Калин Владов, за който вие говорихте, беше спрян да чете лекции в училищата в Пазарджик, поради това, че е русофил и българофил. Говорим за лекции. Той е младо момче. Така ми се струва. Калин Владов е човека, който организираше дните на Ботев на 2 юни. Да. 2 години подред. Да. Изглежда това, че българското и че е българофил, дразни Продължаваме Промяната, които искат да изличат от паметта на българина историческите факти. И не само Ботев, и другите исторически факти, защото те са неолиберали. Да не признават такива факти. И какво се получава? За това, че е българофил, те ощетяват и децата, защото какви лекции чете той? За здравословен начин на живот. Благодарение понеже той е експерт по фитнес и по здравословно хранене, благодарение на него дете в Пазарджик свали 60 кг. Представете ли си какво това е? От тези хамбургери, нездравословния начин на живот. Така че, освен че ощетяват него, защото това е голяма обида, поради това, че политически някак си ангажиран, имаш някакви възгледи, да те спрат да четеш лекции, те ощетяват и децата. Но аз не очаквам нищо друго от тази продажна партия. Не българска и антибългарска. В случая, според вас, не е ли уродливо в 21 век България да се преследва хора по политически или логически причини? Да, прави се. И това според вас не е ли ксенофобия? Не просто ксенофобия. Наричам чист го учебен неонацизъм. Неонацизъм. Да не е класическия нацизъм от 30-40-те години, защото дори и той не се е позволявал някои неща, каквито те си позволяват. Госпожо Ташева, само на скоба. През нацизма оправдан Георги Димитров все пак. Да, точно така. А в нашите съвременни условия репресиите са много по-големи от тогава. Извинявайте, ако прозвучи крайно. В Британия една майка на 2 деца лежи в затвора заради